Пускам го на живо. Сега ще ти кажа, когато вече сме на живо. Окей. Аз да си го пусна и през телефона, да виждам нашите любими зрители. Ами да, ето, вече сме на живо. Здравейте, здравейте, любими! Много се радвам да ви приветствам тази вечер отново с нас. Приготвила съм ви една невероятна изненада. Тази вечер на гости ми е моята любима холистична терапевтка Боряна Хеб. Надявам се да го произнасям правилно. Добре дошла, Боби. Моля те, представи се на нашите зрители. Добър вечер, Светле, добър вечер на всички, които присъстват с нас тази прекрасна вечер. Аз съм холистичен терапевт и с удоволствие съм част от този прекрасен лайф с мисия да запознаем хората как бащата влияе на детето, когато фактически не присъства в живота му. Добре дошли и се радвам да се видим. Чудесно, чудесно. За тези от вас, които сега ни гледат директно в Zoom, имайте на предвид, ако останете до края, ще получите подарък, ще участвате в томбола. Така че да знаете, вие сте доста по-привилегировани от другите, които ни гледат в момента на Facebook Live. Сега нека да изчакаме още някоя минутка да се съберат хората, тъй като имаме още една минутка по принцип. Така. А ето Надежда е тук. Чудесно. Момичета, ще се радвам да си пуснете камерите, за да ви виждаме, да можем да общуваме с вас така директно. Ще ни бъде много по-приятно. И разбира се, ако имате някакви въпроси още сега, може да си ги споделяте в чата. Така, добре. Окей, виждам, че доста хора се събраха вече. Боби, аз съм ти подготвил един такъв дълъг списък с въпроси тая вечер, тъй като ти имаш една доста интересна история. Травмата на липсващия баща ми е позната и на мен, но в аспекта на емоционално отсъстващ, докато ти познаваш тази рана много по-дълбоко. А, Първо, може да разкажеш какво се е случило при теб? Да, при мен баща ми почина много рано. Аз бях на 10 годинки и смъртта му беше неочаквана за мен. От днес за утре се случи. А, просто моите родители са успяли по много труден начин да спестят това, че той е болен от рак. И аз разбирам в последния ден преди да почини, че е болен. И в крайна сметка, шокирана от тая вест, и не можах просто да си взема истински довиждане с него. Когато отида в болницата за да го посетя за последно, аз се стъписах и нямах смелостта да го приближа. Беше ме страх. Просто това беше шок, момент, в който замръзнах и а, нямаше как да го преживея. Много дълъг, много години наред тази травма ме преследваше. И някак си вътре в мен се зароди модела на чувството, че любовта боли, че когато обичаш, ще бъдеш наранен. Чувство за недостатъчност, че не си достатъчен да получиш любов. Обвинение, че бащата се е тръгнал толкова рано. Нали, защо? Аз съм виновна. Защото спомен, който ми е останал много така ефектно в моето подсъзнание, беше една вечер, когато исках да се гушна с него и той просто ми каза: сега не искам, изморен съм. Той човека просто от работа, от всичко, което винаги всеки ден е правил за нас, ние да сме добре, да сме живи, здрави, да идем, да живеем нормален живот, и просто искал да си почива пък аз като дете. Нали, хайде да си играем, и той просто ми казва: нали, остави ме, не искам. И аз оттам подсъзнателно се затварям в стаята, почвам да рева: не, любовта боли, не може, обвинявам се, страдам, не излизам, голяма мъка, и
този момент го свързвам с смъртта и почвам подсъзнателно, нали, че аз съм виновна за неговата смърт, да се обвинявам. И това е детското магическо мислене, което едно дете несъзнателно си създава само програма, която продължава да го следва цял живот, докато в един момент нали, те се проявяват някакви модели на сценарии, повтарящи се, които в един момент, като дойде края, вече когато не можеш повече усетиш, че не трябва да живееш, не искаш да живееш по този начин и почваш да се замисляш и почваш да дълбаеш назад във времето, в травмите, да разбереш всичко откъде почва и се стига до това начало, но пътя е много дълъг. И трябва наистина човек да има смелостта да влезе навътре в себе си, да види истината такава каквато е и да я приеме, но да я приеме с любов и с приемане и вече нещата имат друга гледна точка. Да. Да, благодаря ти, Боби. Тази вечер, скъпи приятели, ще говорим за отсъстващия татко, но не само за този, който го е нямал физически, не само за семействата, в които родителите са били разведени, в целия спектър на отсъстващия татко. Този, който не е осигурил семейството, този, който емоционално не е бил там, този, който все е бил заед, този, който все е пътувал. Целият аспект. Ако имате някакви въпроси, пишете сега в коментар. Виждам вече, че Елизабет се е включила. Моля да ме извините, след малко ще пусна камерата. Няма проблем, не се притеснявай. На нашите зрители, които ни гледат на Фейсбук, радвам се, че сте тук с нас. Радвам се така, че сте толкова активни. Тези от вас, които останат до края, пак искам да повторя, ще участвате в нашата томбола с много награди. Буби, аз искам да те питам и нещо друго. Ти си изкарала доста курсове и модалности и често говориш за вътрешното дете и за раните, които ние носим в зрела възраст и сега спомена за това. Спомена как липсващия баща оставя този отпечатък върху живота на една жена. Бих се радвала обаче да ми кажеш от твоите наблюдения, кои са най-честите модели, които ти виждаш при жените с бащина рана? Много хубав въпрос, благодаря. Най-честите модели, които се повтарят, това са страх от изоставяне, чувството за недостатъчност, че не си достатъчно добър, че не заслужаваш, чувството да контролираш, за да не бъдеш наранен. И понякога влизаш в едни отношения, в които очакваш да получиш само някакво външно потвърждение, че си добър, да получиш тази да, ти браво, ти успя, ти се справил, само и само, за да се почувстваш цялостен. Но това фактически е много негативно, защото влизаме в ролята на жертва и на доброто момиче. Почваме, правиме, угаждаме на всички, само и само за да получим някакво одобрение отвънка. И в крайна сметка ние забравяме да мислим за себе си, забравяме за нашите нужди, за нашите чувства, за нашите желания. И в един момент се пренебрегваме за сметка на външното одобрение, което баща ни или липсващия физически или емоционално на баща ни е дал. Играем ролята на доброто момиче, за да запълним тази празнота. И после аз бих искала да допълна това, къде се проявява, разбира се, скъпи мои, в връзките ни след това, в връзките ни с мъжете. Много Да. често се говори за това как основно връзката с майка ни се проектира в отношението, но при нас жените е връзката с бащата, която определя картата в мозъка, която ние ще наследим. И аз искам специално днеска да отворя една скоба за, както казах, за емоционално отсъстващия баща, защото това е една много тиха, много тайна травма, която жените не забелязват, за която психологията говори малко по-малко. Нали? Винаги се говори за разведените деца, винаги се говори за тези, които татко е пътувал, но и много момичета не вярват. Те си казват, да, аз имах там тати, той ме научи да карам колело, той ме научи да плувам, той ме научи на най-различни неща. И на първо време изглежда, че там има баща. Но бащата не е просто човека в къщи.
А емоционално присъстващия баща е единственият здрав корен, здрава фундация на момичето, после да има здрава връзка с мъжете. Защото емоционално присъстващия баща, той вижда детенцето. Той се интересува от вътрешния му свят. Пита го как се чувстваш, как е минал денят ти, какво прави в училище. Той чува чувствата на момиченцето и й дава усещане за сигурност. Напълва я с тази сигурност и любов, която тя после не търси и не проектира във връзките си. А когато едно момиче расте с баща, който е физически там, който просто идва, оставя едни пари вкъщи, но след това се е уморен, се няма време, се не се интересува от нейните емоции и е емоционално недостъпен, тя се научава, и това мога да ви го кажа в 99% от случаите, тя се научава да потиска своите нужди и да вярва, че любовта трябва да бъде заслужена. Тук са всички жени, които се доказват. Тук са всички жени, които не могат да легнат просто на дивана и да кажат: днес ще си почивам, днес няма да правя нищо, аз съм достатъчна само защото съм жена. Колко от вас се разпознахте? Хайде сега да ми кажете. Толкова много момичета гледам, че се присъединиха. Много се радвам да ви видя. Надежда, Наде, здравей! Как е в Индия? Имаме едно момиче, което ни гледа от Индия. Жени, здравей, Жени. Калинка, здравей. Дани се е присъединила също. Елизабет. Ще се радвам да си включите камерата. Ай, разбира се, Лина. Лина от Египет. Здравей, Лина. Да, Дани ни изпраща сърчица. Борянка, тези момичета, които виждаш тук, аз познавам половината от тях, те са също изключително психологически подготвени, с изключително много дълбочина и очаквам от тях наистина силни въпроси. Момичета, ако имате някакви въпроси, задавайте ги сега. Както ви казах, тези от вас, които останат до края, ще участвате в томбола с подаръци. И така, еха, има коментар, Дани. Ето Калинка, здравейте, прекрасни. Добре, чудесно. Хайде да си включите камерите, да се видим, да стане малко по-интерактивно. Интересна и национална група, да. А пък аз, Дани, не знам, всъщност за тези от вас, които не ме познават, те са много малко, но аз да се представя, аз съм психолог и живея в Пакистан. И в общи линии така, наистина цялата ми група е интернационална. Боряна живее в Швейцария. Тук е хубаво, защото вие ще видите в нас точно това. Как ние в България дори не сме успяли да намерим мъжът. Защото не сме имали карта, в която... Ето сега се включва едно друго момиче от Норвегия. Тези от нас, особено които сме в чужбина, много ясно показваме какво се случва, когато има отсъстващ баща, тъй като в нашата карта обикновенно мъжът, който е наблизо, който е достъпен, не е бил познат. И Борян, мисля, че ти ще се съгласиш с мен, нали? Да. Аз просто съм решила, че от малка да живея в чужбина. Аз това го реших много преди да завърша 18. И това един вид е някакъв модел аз да избягам. Да избягам от тази болка, която съм преживяла. И според мен сега вече го разбирам след толкова години. И във връзките си винаги съм търсила тази подкрепа, бащината, която не съм получила. Тая сигурност, тази основа, подкрепа. И винаги това съм търсила. Но това няма как ние да го намерим в един партньор. Няма как да искаме от един партньор да даде бащината любов, защото бащата е единствения, който може да ни я даде. Абсолютно, абсолютно е Светлите. така. Ако ние не излекуваме тази рана, ние ще продължаваме да я проектираме върху партньорите си, ще искаме от тях това внимание, това отношение, ще искаме от тях да ни осигурят, а всъщност другото ние не си го дадем сами на нас, това няма как да стане, защото нищо от това, което мъжете правят, няма да бъде достатъчно. Чакайте, сега пуснах записа. Добре, Дани, благодаря ти, че ми напомни. Да, записвам този вебинар, Бижу. Така, имаме въпроси вече, мила моя. Много са активни дамите. Как отсъстващия баща влияе на нашите деца? Хайде ти отговори на този въпрос. На нашите деца, като, като дядо. Това също е много интересно, защото Не в знам дали рода, въпросът е всъщност като дядо. Нека Дани като да каже малко. Дали има предвид просто ако бащата, който отсъства, дали е нейният партньор, който влияе на децата или дядото? Хайде малко да ни разясниш, Дани, ще се Да, радвам. здравейте. Ами по принцип, ако сме имали такъв отсъстващ баща, колкото и, нали, а,
майката да влияе върху отношението ни с бащата, ние де-факто взимаме, поне така наблюдавам, ние взимаме съпруг, който е за мен поне така, такива са ми наблюденията, копие на нашия баща. И Да, сега, да, моля, извинявай. Изкажете се, да. да, и сега въпросът ми е такъв. Как това отношение, не той като дядо, бащата, а как това се отразява на нашите деца? Мислите ли, че те като малки деца осъзнават, че тази емоционалност липсва? Как просто според вас това влияе на нашите деца? Защото Ани, на ние... колко години са децата ти? Ами, деца, примерно под 18. Така, колкото по-рано напусне бащата, толкова повече по-дълбоко се загнездва травмата. Това е което първо мога да ти кажа. Дали децата го осъзнават? Не, децата не го осъзнават това. За детето, Мгм. когато бащата го няма, то се чувства изоставено. И когато се чувства изоставено, детенцето смята, че то не е достатъчно, че то е направило нещо. То се обвинява, ето както и Боряна ви го каза, нали? Детенцето се обвинява, че то не е добро, защото вижте сега, в системата на привързаност, на първо място, нашия мозък е създаден не да ни прави щастливи, той е създаден да ни пази. И в системата на привързаност, на първо място, ние смятаме, че ако бъдем отхвърлени от племето, сещате се едно време как хората са живяли в племена, ако те отхвърлят, няма да оцелееш. За детето това е нещо много опасно. Дори когато мама и тати оставя, да не си направиш паралел, нали? Когато мама оставя детето сутрин в детска градина, детето също го преживява като изоставяне това нещо понякога, макар и мама да го вземе. А представи си какво става, когато тати го няма там, когато той е емоционално отсъстващ. Тогава за детето се загнездва една идея, че то трябва винаги да се старае, че то не е направило нещо както трябва, че не е достатъчно. И винаги, понеже ако е момиче, сега ще кажа с двата случая за момиче, ако е момиче, за да може тя да живее в нейната женска енергия да получава, тя трябва да получи мъжка енергия от баща си. Ако там го няма бащата, майката започва да си партнира с момичето на емоционално ниво и обикновено това момиче поема тази мъжка енергия, това момиче поема тази мъжка роля. Ако е момче обаче, мама обикновено става много силна и контролираща, мъжа няма една ясна идея какво е това една здравословна мъжественост, няма мъжки пример, който да следва. Това може да се поправи, ако разбира се там има, примерно, вуйчо, ако се появи втори баща. Има начин, нали, в които може да се вземат тези здравословни примери. Но детето абсолютно винаги изживява това нещо като изключително тежко и травматично събитие, което се загнездва много дълбоко в подсъзнанието. А знаеш, Дани, ние сме 20% в съзнателния ни живот и 80% подсъзнание. И след това тези механизми се предават навсякъде. В работата с шефа, в отношенията, в парите, абсолютно всичко. Да. Не, в момента разглеждам случая, когато бащата, той е присъстващ. Разбираш ли? Той си идва си всяка вечер в 6 часа, но примерно си гледа неговите там мачове, неговите неща, много малко прекарва с детето, много малко прекарва с майката. Това за мен също е отсъстващ. Разбираш ли? Той е в... Абсолютно. Да. Ама абсолютно, това е отсъстващ баща. Това е моята травма. Това, между другото, е моята травма. Моята травма не е като на Борянка и аз затова много късно успях да я хвана при мен. Това е Мгм. абсолютно отсъстващ баща. И Нали знаеш ли така? какво случва след това с момичето? След това момичето ще намери мъж, който той също ще присъства там в дома, нали? Може да отсъства и по друг начин. Значи, отсъстването след това може да се изрази, той може да е някъде далеч да пътува. Може да работи по цял ден. Може емоционално да не може да я разбира. Но тя няма изградена карта в мозъка на това как изглежда присъстващ баща. Мгм, мгм. Между другото, знаеш ли, Дани,
Като цяло ние сме първото поколение. Имай го на предвид, защото сега тук, нали, много жени могат да скочат срещу мъжете, мъжете пък да си кажат ми аз откъде да знам. Ние сме по принцип първото поколение, не само в България, в световен мащаб, които сега майките възпитават синовете си какво са емоции и как да ги изразяват здравословно. До сега мъжете навсякъде по света са възпитавани да си потискат емоциите и че тяхната стойност се измерва с две неща: финанси и секс. Нали знаеш, сексуалната Мгм. му. И Да, много да. те не го разбират, че не отсъства. Те не го разбират. Аз имам клиенти, на които, когато им казвам, ти трябва емоционално да й даваш. Ти трябва, нали, прибери се с цветя, прибери се с някакъв малък подарък, покажи някакъв жест, изпей една песен. Те не го разбират това нещо. Те въобще не могат да го Мгм. разбират какво им казват. Те ми казват, ми добре, да, аз нали ремонтирах къщата, нали ремонтирах покрива, нали това правя. И пак ми говорят за функционалната част, в която те Да, носят за своя живот. финанси, да. Аз, Да, например, ще ви кажа един случай, ако ви е интересно. да. Сега с една клиентка работя точно по такъв случай, който тя си има мъж, баща е бил алкохолик и тя взима, не е алкохолик, взима нали, така прилежен добричък, но той е този, който се прибира всяка вечер, гледа си мачовете, гледа си всичко, но в същото време той е отсъстващ. И детето е вече на 12-13, но аз ги познавам от 6 годишно беше детето. И той е със страшно много килограми. И тя ми казва, вече той е нали, ще влиза в голямото училище, така. Много по-различен е. Какво се случва тук? И аз си казвам, той слага един защит, като една защитна жилетка такава, да ви прегърне, да ви съедини, да ви събере. Но това за детето е как да кажа, това не може да го направи детето. То се То това стреми, дете, това дете да, специално, за което говориш, Дани, знаеш, ще прекъсвам, то със сигурност ще изгради ниска самооценка и ще има трудности в изграждането на близки отношения по-късно, защото когато тати седи и си гледа матча и не обръща внимание, детето смята, че трябва да прави и още, за да получи това внимание, нали? да, И да. се научава, че постоянно трябва да търси одобрение и почва да сканира пространството. В Мгм. класическата психология това винаги се свързва с емоционалното пренебрегване. Тук това веднага се диагностицира травма от емоционално пренебрегване, нали? А не просто класическа друг вид травма. Мгм. Важно е какво се случва през останалото време, разбира се, нали? Сега, ако бащата гледа матч 2 часа, но след това си поиграе с детето, разговаря, е ангажиран, нали? Не, нищо такова. Нито пък внимание, нали, с майката, нито нещо там вечери, разходки. Просто те са си сменяли ролите, нали, за отглеждането, примерно докато той е бил там на 7-8 години. В момента, в който той започва да седи сам, бащата си е свършил задачата и това е, няма го. Нали, той си Да. е вкъщи. И аз тогава, нали, като и зададах въпроса, нали, искаш ли нали, да се сближиш, какъв ти е на тебе плана, и тя ми каза, не, аз никога не съм, просто вика на моменти се чуда как, нали, това дете нали, как сме го създали, но явно вика е трябвало да стане, нямам вече никакви чувства. Казвам, защо тогава не погледнеш другия, нали, да се разделите. И тя ми каза, на мен това ми е много изгодно. Той плаща, нали, сметките, не ми създава. Аз, казва, съм видяла насилие от баща им, видяла съм алкохолизъм и тук го няма това нещо и това е. За нея е като, как се казва на български, като угодничество, като изгода. Вътрешна изгода има да стои с Да. него. Да, точно така има Мгм. вътрешна изгода, обаче тя реално травмата е една и съща, защото дали бащата ще е алкохолик, дали бащата няма да го има или дали той емоционално ще отсъства, то е едно също, защото това води пак до същото при децата. При един Мгм. син, при който бащата физически дори присъства, дали е разделен, дали е алкохолик, няма значение, момчето се научава там, няма мъжка фигура, аз трябва да се справям сам. Това са най-силните мъже. Това са тия клиенти, където са работили от 14 годишни, които аз имам, нали. Това са мъжете, които смятат, че емоциите не са важни. За тях това няма никакво значение и те смятат, че за да получат внимание, трябва да постигнат резултати. Това са мъжете, които после носят пари. Това са мъжете, които имат винаги красиви жени, защото те винаги искат нещо по-хубаво. Така. Мгм. И след това обаче, като се оженят тия мъже, нали, в зряла възраст им е толкова трудно да се изразят чувствата, защото те така са ги капсулирали. Имат Мгм. такава емоционална дистанция в партньорските отношения и те въобще
не могат да разберат защо аз осигурявам тази къща, аз давам парите, нали? Обаче тази жена не иска, няма интерес, нали? А пък при дъщерята, нали, защото има значение дали е син или дъщеря, тя е тази, която не е достатъчно, смята, че не е достатъчно важна, не е достатъчно красива. Това са всички тия красавици с многото пластични операции, нали. Тя също смята, че любовта трябва да се заслужава. И пак там може да се види същото. Ниската самооценка, силна нужда от внимание и потвърждение от партньорите, склонност да остава в възможно най-токсичните отношения, Всички. които можеш да забележиш, нали? Само и само и само да бъде там. Нали? Няма никакви граници, много трудно се поставят и така. Дани, после ще разгледаме този случай. Хайде, ще ти пиша. Искам да продължа някои други неща с Борянка, както искам да отговоря на Елизабет. Благодаря. Благодаря. Елизабет казва, припознавам се, но мислех, че е от лоялност към разочароващия партньор на майка ми. Той смятах, че е свързано с майка, а не с отсъстващия баща. Да, добре, чудесно. Ето, виждаш ли, много така травми има, които ние ги бъркаме с нещо друго, но всъщност заека е в другата харлупа, да, както се казва. Борянка, аз искам да продължа с въпросите към тебе, тъй като нали, ти си преминала наистина през много тежки неща. Аз не смятам, че въобще добрият терапевт не е само този, който така академично е научил нещата. Добрият терапевт е този, който е преживял. Нали така? Да. И Личният искам да опит поговорим за показва най-много. да, искам да поговорим за доброто момиче, защото ти си истинското добро момиче. Нали, аз не съм такова добро момиче, но ти си най-добричкото момиченце. Хайде сега да ми кажеш и на другите добри момиченца тук, които гледат. Защото толкова много жени се страхуват да казват не, да поставят граници и да разочароват другите, когато там няма тати. Да, страхуват се, защото се страхуват да бъдат отхвърлени, да бъдат наранени, страхуват се да бъдат изоставени, страхуват се да бъдат подигравани и просто те го играят тази роля също като защита, като защитен а, а, штрих, за да получават внимание. Без граници. Винаги да. Дават и дават до максимума, до който могат да дадат, докато в един момент самата връзка с самата личност се загубва. Почва да ти се случват инциденти. Почват губиш пари, някакви катастрофи, някакви загуби постоянно, защото ти си загубил връзката със себе си. И от това даване, за да получиш внимание и за да получиш някаква капка любов, която си мислиш, че ти като я получиш, ще бъдеш щастлива. А това е най-грешното, което една жена може да си помисли, защото любовта не е нещо, което може и трябва да се заслужава. Любовта, първо човек трябва сам на себе си да се я даде, да се погледне навътре, да бъде доволен със себе си, с това, което прави, да бъде щастлив, да се одобрява такъв какъвто е. И да се дава първо на себе си, да се напълни отвътре, за да може да дава любов и всички ресурси навън. Това е решението за излизането от ролята на доброто момиче. Защото отвънка никой нищо не може да ти даде. Защото ти отвътре излъчваш липса. И няма как да привлечеш любов, като излъчваш липса. Няма как да се случи. Това е решението. Абсолютно. Абсолютно, абсолютно. Това е точно така, защото ние сега като зрели личности си мислим, че едно момиче, като не е получил достатъчно любов и признание, след това, нали, тя ще може, когато е красива, когато е мила, нали, да го получи. Обаче, как работи човешкия мозък? Детенцето, когато е малко, то не може да търси логика в болката си. Нали? Мозъка няма как да направи тези логически решения. Тоест, детето не може да си каже, ако сега ние сме зрели с теб и ние може да си кажем, татко ни е дал достатъчно, той толкова е можел. Детето си казва, с мен нещо не е нередно, нали? С мен аз не мога. Щом не го получавам, аз трябва да го правя. И това води до доживотно преследване на успехи, който не е гледал филма за Майкъл Джексън. Отново го повтарям тук, на всеки лайв го повтарям тази седмица. Гледайте го, да видите какво значи един баща, той там е насилник бащата, и да видите колко той е търсил одобрение. Как доживотно е преследвал успех, признание и одобрение.
А пък при жените в България, понеже в България тази травма е много по-често срещана. Рядко има отсъстваща майка, има отсъстващ баща. При жените там има една много силна, успешна, перфекционистка, зад което стои това малко момиченце, което още някой там чака да го чуе, нали, да й каже достатъчно си, гордея се с теб, нали, трябва да донесеш достатъчно шестици и така. Да, това е другата крайност, когато детето дава или доброто момиче дава, за да получи любов. И другата крайност е тази да се затвориш и просто тъй като имаш страх от обвързване, да не допуснеш никой до себе си. И бориш тази перфекционизъм на работа навсякъде в обществото, да имаш някакво ниво, но фактически отвътре пак си празен. Но си изпълнен със страх да се обвързваш. Защото имаш програма и си се наумил сам на себе си, че когато се обвържеш с някой, ще бъдеш разочарован, ще боли и така не влизаш в никакви връзки. Да се опазиш. Това са другите варианти. Да, така е. Сега има въпрос. Тук мисля, че Лина го задава. Лина, ти си дел, нали? Да. А не е ли добре майките всъщност да обясняват на децата си, точно като зрели хора, че те не са виновни и че бащата толкова е можел? Виж сега, Лина, то на теоретично ниво, на когнитивно ниво е много добре. Обаче, знаеш, ние винаги реагираме спрямо емоциите си и след това ние винаги правим всичко в този живот спрямо емоции и след това се опитваме да го обясним рационално. Нали така? Така че дори ти да обясниш на детето, че да, тати толкова е можел, тати това е направил, детето вижда в училище как друг тати друго е направил. Нали. Знаете ли, примерно аз ще ви дам мой пример, нали, който така. Аз започна да работя на 18 години, защото ми беше казано, че ако искам, нали, да уча, трябва да работя и да уча. И много години минаха, когато аз вече се ожених, мисля, че се бях преместила в чужбина, мисля, даже вече бях в Пакистан. И ми направи впечатление, че има много деца, нали, на които родителите са плащали и средно образование, и висше образование, нали? И това е било норма. Нали така? И сега аз това примерно не съм го вярвала, че е норма. Аз съм вярвала, че ти като завършиш на 18, си продължаваш в живота. И въпреки това, представи си аз на тия години, тогава си казах, аха, виждаш ли, значи, какво е можело да се случи. А представи си едно малко дете на 7, на което ти се опиташ да му обясниш, да, тати не е виновен, тати те обича, нали, той толкова може да ти даде. Обаче то нещо какво си казва? Е хубаво да, ама той една година не ми се е обаждал. Е хубаво да, ама той една... Не, то вижда, то сравнява, детето сравнява. Детето просто сравнява. И колкото и ние да се опитваме, макар че това е правилният модел, ние трябва да обясним на детето, че бащата е бил добър, нали? Ние трябва да обясним на детето, че бащата е направил всичко възможно. Това е правилният модел. Но детето сравнява. Детето сравнява и то интуитивно усеща, че там има липса. То интуитивно усеща, че то не е като другите. Макар и да не може да си го обясни. И прави едни такива съвсем прости връзки, че нещо с него не е окей. Така, добре, само да видя. Тук на Фейсбук вече гледам, че ни гледат няколко човека. Лили, здравей! Елена Евтимова, здравей! Радвам се да ви видя. Добре, чудесно. И тук доста хора дойдоха. Добре, много ми е приятно да ви приветствам. Хюс, здравей, радвам се. Галя, здравей. В момента имаме хора от 7 държави. От Норвегия, от Швейцария, от България, от Египет, от Индия. Не знам, някой от Луната, ако е тук, да се включи да ни каже също. Така, Буби, нека с тебе да си продължим с въпросите, защото знам, че нашите зрители чакат да чуят това нещо. Така, ние си поговорихме вече за доброто момиченце. Ти като един идеален пример за това доброто момиче. Сега, искам малко да разкажем на хората за трохите внимания, които жените получават. И искам малко да разкажем от твоя опит, понеже ето ти, нали, ти си се женила, ти си търсила в партньорите си. Искам да ми кажеш как после жената, обаче от собствения си опит, не само теория да им говорим, точно как жената цял живот търси в партньора си любовта, която е искала да получи като тати и да получи като тати. И как точно се изразява това нещо? Да, това е много интересен въпрос. Първо, нали, всичко е индивидуално, защото всяка личност
по друг начин вижда нещата. При мен е точно съм търсила от партньорите ми, първо, нали, че всичките са били с една голяма разлика в годините, точно с, нали, тази визия, подкрепа, по-голям опит, по-стабилност, повече стабилност, нали, пак с тая визия, подсъзнателно, като бащата. И търсиш одобрение, просто търсиш тази, да кажеш, да получиш одобрението, че можеш, че си се справил, прегръдката, че това, което, нали, партньора пак ти отдава любов, но ти търсиш другата, бащината, сигурността, че по различен начин е. Когато се прибереш и когато бащата се прибира, нали, той отива първо при децата, прегръща ги, как сте? И очакваш от партньора си точно това. Мила, как ти беше деня? Разкажи ми. Не само, че партньора, нали, нормално отива първо към миса, нали, така. Не, първото това е бащината прегръдка, докато, нали, чакаш, прибира се, няма ли да ме прегърнеш, няма ли да ме целуниш, няма ли да ме питаш как се вече превключваш с атаката, нали, с това, няма ли? Знае, че автоматично ти не ме обичаш, защо не го правиш? Пак, нали, това е, което най-обикновено се случва, най-често. Първата реакция, когато се прибере от работа и очакваш същото, което бащата ти е давал. Или, нали, си очаквал да ти даде. За емоционално липсващите говоря. Да, тук съм абсолютно съгласна и радвам се, че толкова момичета се включиха тази вечер, за да го чуят, защото, знаете, скъпи дами, ние винаги казваме, мъжете не са емоционално налични, мъжете не правят това, мъжете не дават това, но, нали, не са само мъжете. Нека сега да си поговорим и за нашата част, защото, момичета, никой мъж, няма такъв мъж, който колкото и да дава, да може да излекува една рана, която ние сами отказваме да погледнем, да приемем и ние да отработим. Нали? Той може да е с 10 години по-голям, може да има най-успешния бизнес, може да е най-добрия любовник. Няма значение. На нас това никога няма да ни стига. Ние винаги ще искаме и още, и още, и още. И още внимание, и още сигурност. Ако е заед, що е заед, нали? Ако е прекалено много иска да е с нас, пък ни задушава, винаги там нещо, което е празно и не е напълнено, няма да може да се запълни отвън. Разберете го това, нали? Усещането за значимост не може да се запълни отвън. То трябва да дойде отвътре. Това трябва вече ние да поработим върху себе си. Лична терапия, за да разберем, че несъзнателно сме избрали този партньор, за да получим същото, което тати не ни е дал. Но той не може да ни го даде по този начин. Той не може да ни го даде по този начин, защото той не е тати. Той е мъж и ние там влизаме, или би трябвало да влезем, нали, в едни равнопоставени отношения. Както ние не искаме да сме майки на мъжете, нали, ние не искаме да ги учим, да им даваме акъли, да ги спасяваме, нали? По същия начин мъжете също те не искат да са бащи на малки момиченца. Те искат, когато се приберат вкъщи, да имат една зряла партньорка, която да реагира зряло, а не едно момиче, което искам това, искам това, искам и постоянно да бъде в тази детска позиция. Сега, някой, ако се е разпознал тук, да пише, охо, виж, Жени е писала от Австрия. Чудесно, чудесно, как сме се събрали, много се радвам. Хюс, здравейте. Добре, любими, давайте смело с въпросите. Не, че аз нямам въпроси към Борянка, имам си колкото искам въпроси, но ние сме тук тази вечер, за да служим на вас. Това е първи лайв на Боряна. Това е първи лайв. Тя се престраши да се включи и затова просто искам да види колко интересно е, колко интерактивно е, колко прекрасна е моята аудитория, колко е ерудирана и да може така да се престраши, за да може другата седмица да направим още един такъв лайв с нея. Аз ще те посрещна при мен с удоволствие. Добре, Светли, благодаря да ти. те попитам, много жени носят убеждението, че не съм достатъчно добра. И как точно се лекува това убеждение в твоите очи? Не е достатъчно добра в какъв аспект? То е много обширно. Като цяло чувството, че не си достатъчно добра, че не заслужаваш Лекува любов. се
Накратко ще кажа с две изречения. Лекува се с много терапия, разбира се, с работа с вътрешност с дете, с тези вътрешни схеми, но накратко се лекува с това да сложиш ръка на сърцето, на гърдите, да дишаш и да издишаш, да си сложиш на огледалото сутрин, като си миеш зъбите, такова списъче с това, че аз съм достатъчна, само това, че съм тук и само това, че съществувам е достатъчно и просто да спрете да се доказвате с свръхфункциониране. Да спрете да се доказвате по какъвто и да е начин. Когато сте уморена, примерно, да правите секс с партньора, той ще го усети, че вие не го искате. Да правите по 10 манджи, когато не искате. Да правите неща, които не искате, само и само да давате още и още. Знаете ли, аз също съм се доказвала така. Това на мен ми е познато. И е много впечатляващо какво се случи, когато спрях. Значи, когато спрях, и въобще не почна да ме храних с енергия. Примерно беше в приятелските отношения. В един момент, те тия хора, след това, когато аз спрях да давам, просто си казах, аз съм достатъчно такава, каквато съм. Те заваляха оферти, предложения, внимание, защото хората усещат, че ти си ценна. Бъдете като котки. Знаете ли какво прави котката? Вижте сега. Котката какво прави? Тя идва при вас така, умърква се, умилва се, малко дава ви внимание. Поседява малко, след това става и си тръгва и отива да се наслаждава на своята тишина, да си почисти лапичките, на своето спокойствие. Тя не се нуждае, тя не гони. Котката знае, че е достатъчна. Котката знае, че човека е там, за да направи нещата за нея. Бъдете като котки. Недете да задушавате от срещния с това постоянно, че искате внимание, постоянно искате нещо, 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 а просто си дайте на себе си, дайте си това пространство за внимание и за тишина и ще видите как след това всичко ще се промени. Така, прекрасни сте, Виктория. При мен баща ми беше моряк, реално. О, чудесно, много добър пример. Майка ми повтаряше, че ни е отгледала самата. Имах травма и страх от изоставяне, затова доста прегръщах във връзката. Все едно друг мъж не съществува. Съответно, последва развод. Да, напълно логично. Така е, така е. Виктория, сега в момента във връзка ли си? След това имаш ли някакъв такъв повтарящ се модел? Повтори ли това нещо? Аз наистина затова ви казвам, че винаги много обичам да казвам на моите колеги, чакайте две сега, тук има ли някой мъж в тази рубрика? Това мъж, ако е IT, мисля, че имаше един кавалер, да, ето го Васил, ако е същия Васил, който аз предполагам. Затова винаги обичам да казвам, че най-добрият мъж е IT, защото може да работи от вкъщи. Нали? Моряците, миньорите, платформите, на които ходят, имайте на предвид един мъж, когато го няма 6 месеца, няма как да се избегне тази травма. Просто няма как да се избегне тази травма и след това момиченството винаги ще го търси. Затова те бащи, ако тук някой има такъв брат, приятел, те бащи, когато се върнат, те трябва да са на 200% там. Не на 100, на 200% трябва да бъдат там. Лина, това доказване е много увличащо. Човек понякога го прави дори несъзнателно, дори никой да не го очаква. Понякога хората сами се вкарат в такъв цикъл. Да, абсолютно е така. Оле, този пример с котката беше топ. Да, защото, нали знаеш, кучето е това, което го дресират. Кучето е това нещо, което, животинчето, което, нали, ние го дресираме. Котката обаче, тя смята, че тя е Бог, че тя е център на своята вселена. Затова, който има котка, вземете просто и я наблюдавайте какво прави. Вземете и наблюдавайте какво прави котката и бъдете жената котка. Да, на момент. Буби, чакай само да видя във Фейсбук. Имате ли любими някакви въпроси? Не, те повечето активни зрители явно са тук при нас на Zoom, което е чудесно. Така. Добре, аз искам да те попитам още едно интересно въпросче. Така. Искам да те попитам ти. При теб какво се случи и кога излекува тази рана? И как го направи? Излекувах я, когато започнах да работя със себе си. Това е пътя, защото, както вече казах, навън, колкото и да се оглеждаш, ти получаваш отговорите на човека, който стои отвън. Защото ние сме огледала, всеки показва това, което си ти, го виждаш в другия човек. И в един момент, когато вече всичко ти е писнало, когато усещаш, не искаш да живееш повече така, не издържаш, това не е твоя път, не може повече така. Вече когато си на границата, почваш да променяш
твоето мислене, търсиш въпросите там, откъдето си бягал, там, където не си искал да погледнеш. И назад, връщаш се назад в травмите си и по различен начин, вече като погледнеш нещата, като видиш плюсовете, които ти е донесла травмата, че си станал по-силен, че в момента живееш в чужбина, имаш къща, позволяваш си всичко, което имаш, от което имаш нужда, но това е било защото си започнал по-рано да работиш, излезнал си по-рано срещу света, навън като едно дете, влизаш по-рано, нали, почваш вече по-рано като възрастен. Това също е една травма за детето. То не е готово да види този свят на 16 годинки. Но тази последователност на събитията ти прави по-силен. И по някакъв начин те учи да реагираш на живота по друг начин. И когато видиш тази полза от събитията, вече променяш настройката си. И събираш само любовта и приемаш това, което е. Но с любов и с приемане, без да обвиняваш себе си по никакъв начин. Просто обичаш, почваш да даваш на себе си, да обичаш себе си. И си благодарен на майка си, на баща си, защото ти съществуваш благодарение на тях. И те са могли да направят това, което не са могли. Но пътя да работиш със себе си е много дълъг и изисква смелост наистина. Трябва да си готов да видиш истината, да я пребориш, да промениш виждането по друг начин и да си признаеш грешките, изборите, които си направил. Да поемеш позицията на възрастен, че ти си отговорен за живота си, че от никъде никой навън не ти е длъжен да задоволява твоите потребности, да ти дава любов. Ти си човека, който първи трябва да се даде и после да изискваш в кавички нещо отвън. Абсолютно, да, защото ние ако постоянно изискваме, знаеш ли, има ни жени, и тук сега може пак някой да се разпознае, има ни жени, които стават абсолютно зависими от, те на английски му казват breadcrumbs, нали? Те наречените трохички внимание. Нали? Тоест там мъжът им дава много малко внимание. Той изчезва постоянно, появява се. Тя е гладна за това внимание и го търси, и го търси. Когато има във вас един емоционален глад, то е като финансовия глад, като всяка друг глад, дори малкото започва да изглежда много. Дори това, което ако друга жена го гледа и ще каже, бе, ти добре ли си? Това не е нищо, което прави този човек. Жената с такава травма ще вярва, че той прави много. Едно съобщение, един комплимент, на който просто ти кажат колко си красива. Знаеш ли колко жени познавам, на които просто ни мъже са им казали колко са красиви, колко са невероятни? И този кратък момент на близост се е преживял като огромна любов и те са се влюбили. Нали? Защото вътрешната нужда е останала неудовлетворена твърде дълго. И както ти казваш, ако не се обърне внимание, това ще се бърка винаги с любов. А каква е истинската любов? Искам да отворя тази скоба. Как може да разпознаете дали тук говорим за истинска любов или вие сте с човек от вашата нужда някой да запълни вътрешна празнота? Истинската любов, скъпи мои дами, тук мисля, че мен е един кавалер, тя носи спокойствие, уважение и свобода. Тя носи едно усещане, че няма просто какво да се доказваш и всичко става естествено. Когато обаче има нужда някой да запълни празнота в тебе, това носи тревожност, ти не си спокойна, постоянно си реактивна, анализираш, контролираш, това носи зависимост и един страх от загуба. В любовта ние казваме, хей, колко си прекрасен, аз те избирам. В емоционалната зависимост ние казваме, имам нужда от теб, не мога да живея без теб. Нали? Не мога да се чувствам цяла, ти си толкова нужен. И това са две напълно различни преживявания. Така че винаги анализирайте себе си. Носи ли ми спокойствие, тази любов, уважение, свобода? Или ми носи тревожност? На български има един такъв много смешен израз. Правиме дива и щастлива, нали? И тогава вие ще разберете всъщност дали става въпрос за неизлекувана част от вас или и за каква липса съответно сте запълнили. Имаме пак въпросчета. Така.
Да видя, оле, този пример така. В момента съм в супер връзка. Много се радвам, Виктория, да го чуя. Но трябваше първо да се осъзнае, работя със себе си. Самата аз съм терапевт. С Боряна бяхме заедно. О, чудесно, чудесно, Боби. Така че човек може да подобри травмите си до голяма степен. Чудесен лайф, браво на вас. Да, много точно. Много жени са така, но и доста мъже. Аз обаче не знам просто защото такъв ми е сегмента, дали защото работя повече с жени. Като че ли жените, аз останах с впечатление, че са много повече така. Че много повече жени търсят това внимание, нали, да им бъде дадено, отколкото мъжете. Мъжете обикновено търсят валидация. По друг начин те искат да се докажат, те искат да станат финансово силни, когато там е липсвал татко. Жените обаче цял живот го търсят това нещо. Знаете ли, има правени изследвания за порноактрисите. Нали, коя жена всъщност се решава да стане порноактриса, тъй като не знаете, една жена, която е порноактриса, тя получава много внимание, очевидно, от мъжете, нали? Сега няма да казваме, нали, това дали е екологично или не. И там 99% откриват, че при тези жени има липсващ родител, обикновено е липсващ баща, който не им е дал внимание. И след това те, когато станат на 18 и са млади и красиви, осъзнават, че имат едно прекрасно тяло и започват по този начин да търсят внимание. Това е 99% историята на всички жени, които не са били вербувани, а по собствено желание са станали порноактриси. Така че може да си представите докъде може да доведе неизлекуването на тази травма. Да, търсят любов по нездравословен начин. Абсолютно, Същото да. е, а, дори, нали, влизаш в една връзка, след един месец или 2 месеца появява се някаква агресия от страна на мъжа, но и дократно. После се извинява и много, нали, нали, аз от работа бях изнервен, почват някакви оправдания и тя, нали, от страх да не го загуби, пак го възприема като нормално случилство до следващия път. И в един момент става толкова зависима от него, че няма смелостта да се тръгне и трябва вече, нали, до някаква крайност да се стигне, за да може да събере смелост да се събере багажа. Това е много срещан модел. Аз лично съм го преживяла. На 21 години бях, като имах една връзка и тогава на втората година господина почна по някакъв начин да показва агресия. Аз също в началото не вярвах, нали, как може така изведнъж да се случи нещо такова. От днеска за утре да се промени. Ето, след 2-3 месеца вече нямаше на къде и трябваше да разбивам вратата, да събирам багаж и да се тръгвам. Но пак това е този модел, който, нали, страх да бъдеш изоставен, че сама няма да можеш да се справиш, че сам няма да можеш да успееш. Зависими отношения. От личен опит го казвам. Съм го преживяла. Да, а ти в момента имаш прекрасна връзка, обаче имаш прекрасни отношения с твоя партньор, цъфтиш, грееш, всеки път те виждам много щастлива. Какво е най-важното нещо? Ако можеш да кажеш с едно изречение сега на всички тези дами прекрасни, които ни гледат, какво е най-важното изречение, за да се постигне това? Първо да отбележа, че също съм преминала през една криза, която също ме накара да променя моето отношение към мен самата и към него. Трябваше да се премине през този период, защото той беше част от моя път, от моето личностно развитие, също да израсна и в момента наистина се наслаждавам на щастлив брак след тези така неприятни моменти, но това е също нещо, което няма как да... Нали, решението не е да затвориш вратата, да събереш багажа и да тръгнеш, защото понякога ти обвиняваш партньора си, а не виждаш своите грешки, не виждаш своето отношение. Как се отнасяш, какво изискваш. И проблема винаги е в нас. Ако имаме някакъв проблем в това, което се случва около нас, ние сме източниците, защото ние сме го създали. Така че, първо се запитайте, ако не сте... нали, не говоря за това вече на крайностите на нарцисизма, говоря за някакви
леки караници или нещо, което нали, може да се изговори нормално, като големи възрастни, не да събереш багажа и да се тръгнеш, защото модела пак ще се повтори. И когато промениш вече вътрешната настройка, се променя. Променя се енергията и наистина продължава брака в една друга нова насока. И какво мога да посъветвам? Мога да посъветвам, за да имате прекрасни връзки. Първо се отнасяйте с мъжа до вас като с равен партньор, защото в партньорските отношения нито единия, нито другия е повече или по-малко. Ние влизаме в партньорски отношения с равни позиции и когато има една цел и нещо, което да ни свързва заедно, да се следва. Предварително да се изговори, нали, каква е целта на връзката. Сега, ако искаш само някакви забавления, един ако иска забавления, другия ако иска сериозен брак, то няма как да се случи тая връзка, да продължи дълго. Нали, трябва да има ясна цел, обща, която да държи тая връзка. Защото в един момент, като няма общи интереси, тя не се случва до края. В един момент се разделят. И това е, което, нали, влизате в еднаква позиция и даваш любов, но даваш и на себе си. Когато си изпълнен, държиш се с съпруга си така, както ти искаш да се държи той с тебе. Това е първото, което си помислиш. Аз искам ли сега да бъда обичана? Искам ли някой да ме критикува или някой да ме контролира? Ами не искаш. Ами мъжът ти също не иска. Така че давай това, което ти искаш да получиш. Най-лесното. Съпоставяне. Давай любов, ама се дай първо на себе си и после на другите. Абсолютно, абсолютно съм съгласна с тебе. Най-вече съм съгласна с частта, с която каза, че моделът ще продължава да се повтаря. Нашият мозък винаги, каквото не е излекувано, винаги го търси и го повтаря в тези модели. Имайте на предвид, че каквото и обещание да получите, нали, в каквато и болезнена връзка сте, каквото и обещание да получите и да си дадете, аз повече няма да допусна това. Ако вие просто си го дадете само на когнитивно ниво, но не излекувате вашето подсъзнание, нещата няма да се случат. Защото травмата не се влияе от обещанията, които ние си правим и си даваме, а тя се влияе от осъзнаване, разпознаване и изкореняване. Тя се влияе от терапия. Нашата психика винаги действа по механизма, че не търси това, което е най-добро за нас, а просто това, което е познато. Нали? И затова много жени попадат постоянно в тези сходни отношения, тъй като несъзнателно се опитват да завършат тази история. Мозъкът търси да я завърши, но тя е незавършена. И ако първият път, примерно, тя ще си каже, окей, първият беше алкохолик, той ме биеше, той беше такъв, няма значение. След това тя ще го замени с друг. Той няма да пие, няма да я бие, няма да й казва груби думи. Но той ще бъде емоционално недостъпен. Той ще се прибира вечер, ще се скролва на телефона, ще си отваря бирата. На жената ще й писне и от този мъж. Ще го смени след това. Ще си намери трети. Той ще се прибира от вкъщи, ще бъде емоционално достъпен, няма да я бие и всичко, обаче финансово няма да допринася, той ще й бъде като син. И така има хиляди проявления на тази травма, които могат да се случат. Ако вие си обещаете да не се случи едно, то ще се случи друго. Но механизма, искам да разберете, е абсолютно един и същ. Абсолютно един и същ. Затова, мили дами, чакай сега, идвам коментар, извинявам се така. Това е много хубав пример, а в момента дори не са порно актрисите, доста жени привличат внимание точно с телата си по нездравословен начин. Да, забелязвате ли, ето, много голяма част от вас живеете в чужбина тук. Забелязвате ли в България, това е, че една пандемия. В колко страни вие ще видите в Европа толкова много жени с пластични операции? Това го има само в бедните страни, има го в Колумбия, в Бразилия. В колко европейски държави има жени, които привличат толкова много с телата си, с толкова много ярки пластични операции, с силиконови гърди. Някой тук виждал ли е такова нещо в някоя западна държава? Нека да каже. Мисля, Аз че мога да няма. кажа, че тук има, но не е толкова фрапантно, както в България. Да. Ето, Дани пита, има въпрос след работа с себе си или
срещна този партньор или преди това, как реагира той на промяната ти? Този въпрос мисля, че е към тебе, Борянка. Това е въпрос към мене. Не, преди това преди да почна да работя със себе си, съм го срещнала, но, нали, това, което каза Светлито преди малко, ти си подсъзнателно под властта на един модел, който трябва да се преработи. И аз съм с него и в един момент усещам, че, нали, тук има нещо, пак нещо, което се повтаря, трябва да или ще се разделиме, или трябва да се направи нещо. И аз се решавам и почвам да работя със себе си. И в момента, в който преработих тези травми, и отношенията се промениха, защото подсъзнателно ти си лоялен на това детско мислене, на тези травми и моделите се повтарят. И от всяка една криза, тя идва с цел да израснеш. И ако ти я подминиш, тя пак ще се повтори. Както Светла каза, сменяш партньора, същата работа. Сменяш работата, не си оценен, ми отиваш на друга работа, ми пак няма да си оценен. Просто ние живеем под едни модели, които се повтарят и в момента, докато ти не ги отработиш, те няма да изчезнат от живота ти. И затова понякога се повтарят едни и същи сценарии под различен начин, но с един и същи корен. За да може човек да се осъзнае до такава степен да израсне, да се отвори съзнанието, да влезе навътре в себе си и да преработи вътрешното си състояние, за да може да живее на спокойно, хармоничен живот, да бъде щастлив и да бъде себе си. Абсолютно, абсолютно е така. Скъпи момичета, ние малко по малко, наскоро, след малко ще вървим към приключване. Затова тези от вас, които имат въпроси, моля ви, задавайте ги смело, задавайте ги. Ето тук Виктория Симеонова, Елизабет, Калинка, много се радвам да те видя, Наде, Жени, Гале, Галина Панайотова, Хюс, много се радвам, че се включи тази вечер, Мариела, задавайте ги, ние тук сме си само женска общност в момента, няма други кавалери, така че задавайте ги тези въпроси, за да можем тук да ви отговорим, тъй като тук сме две жени с една и съща травма, която сме я преработили вече и тази травма е имала най-различни проявления, така че не само от един поглед може да получите в момента два погледа към всеки въпрос, който вие имате. Най-важното, което искам да ви кажа, моля ви, започнете да наблюдавате моделите без осъждане. Първата стъпка тази вечер, която искам да си вземете, ако сте се разпознали с тази бащина рана, искам да ми кажете, да помислите, утре, други ден, по-други ден, какъв е този модел, който сега виждам? Задайте си въпроса, къде в живота ми все още търся отвън това, което не съм получила като дете? Търся внимание ли? Търся да ми се дават пари ли? Търся да ми се правят подаръци. Какво търся? Вижте кое е това нещо. Осъзнаването, знаете, винаги е първата врата към промяната. Не може да излекуваме нещо, което отричаме и което се съпротивляваме. Кажете си го. Аз, примерно, много дълго време търсих мъж, който да ме съгрижи за мен финансово, да ми дава финансово. Даже имах чак съпротиви към това да работя, какво ще се случи, ако работя, защото аз си търсих това, което не ми беше дадено. В момента, в когато го осветих и приех, че аз мога да творя, нещата се случиха по много по-здравословен начин. И искам да запомняте друго нещо, че липсата на любов, липсата на баща в миналото не определя вашата стойност днес. Българската жена е една от най-красивите в света. Всеки, който живее в чужбина, ще ви го каже това нещо. А раната може да е част от историята ти, но тя не е твоя идентичност. Нали? Тя не е твоя идентичност. Няма такова нещо ти не да си недостатъчна. Щом си тук, щом си на тази планета, значи ти си нужда. Ако не е имало нужда от теб, ти е нямало да се родиш. Нали? И никога не е късно да създадеш едни отношения, които са красиви, любов и живот, който заслужаваш, който те кара да се чувстваш добре. И не игнорирайте това нещо. Не го игнорирайте, не си казвайте, окей, хайде сега, нямам чак такъв голям проблем, ще го отработя след една година. Ама колко още ще чакаш да се повтарят тия механизми? До кога? До кога ще страдаш? До кога ще плачеш? До кога ще имаш проблеми? До кога? Работете над тези неща, работете,
интересувайте се, четете повече и ще видите как в един момент ще получите такова щастие. Ще се обърнете назад, ще си кажете въобще как съм живяла до сега без това. Нали така, Боби? Да, точно така. Имаме коментар нов. Чакай да го прочетем. Мгм. От Елизабет. Моите партньори се оплакват, че в мен има доза студенина, че липсва отдаденост в мен. И сега, слушайки, стигам до извода, че това е за да се опазя от раната на липсващия баща. Да, защита е. Да. И другият ми афинитет е влизане в тайни афери. Пак осъзнавам, че липсващия баща е в основата на нещата. И е много интересно, че изисквам супер малко от партньора, но от себе си изисквам много повече. Да, дистанцията е много, много, много дълбок и силен защитен механизъм. Той е по-опасен от агресията. Защото от агресията няма да ти даде днеска внимание. Да кажем Иван. Нека да наречем твоя партньор Иван. Иван днеска няма да ти даде внимание. Ти ще му кажеш, виж, имам нужда от внимание, имам нужда да правиш това. Той няма да чуе. Утре отново Иван няма да ти даде внимание, ти пак ще му кажеш и на третия ден такъв скандал ще му дигнеш, нали? Най-вероятно може да хвърлиш и някоя възглавница по него, че Иван ще ти даде много внимание, много отношение, всичко ще ти даде, но по нездравословен начин. Обаче при дистанцията това не се получава така. При дистанцията ти искаш той да те гони. При дистанцията има студенина, но дистанцията ти влияе на тебе. Точно за това го казваш, че нали, влизаш и в други афери. Съвсем нормално е това да влизаш в други афери, защото другите мъже ти дават валидация. Дори да не спиш с тези хора. Знаете ли, Tinder акаунтите, Hinge акаунтите, всички ти онлайн акаунти са пълни с мъже и жени, които те не е задължително да търсят сексуална връзка. Обаче те търсят валидация. Забележете колко много хора там, мъже или жени, когато някой ги валидира, те вече губят интерес, защото те са там само за да получат тази външна валидация. Тайните афери, те са така един харемен период при жената, в която тя иска да се чувства тази Екатерина Велика, която има толкова много обожатели там, за да може вътрешно да се усети значима. Но знаеш, това нещо няма да ти помогне, дори временно да се почувстваш по-добре. В един момент, ако ти не запълниш тази празнота с терапия, с лична работа, ще се повтаря модела. И казваш, много интересно, изисквам супер малко от партньора, но от себе си изисквам много повече. Разбира се, защото ти по принцип не действаш агресивно, а когато действаш към себе си, ти изискваш от себе си повече. Ти искаш да си по-добра, за да може защитата да ти е много висока. Твоята броня е ей толкова дебела. Твоя меч е най-големия, нали? Тук се ражда амазонката. Имай го на предвид това, скъпо моя. Аз ще ти пратя после насоки. И така. Сега, любими, тези от вас, които искат да участват в томболата, хайде да се запишете, да кажете томбола, за да почна да ви въвеждам тук в моята програмка. Така, който иска да участва, записвайте се отдолу. Томбола, томбола. Така. Добре. Буби, ти междувременно, докато аз правя тук софтуера, може да допълниш нещо, ще се радвам. Да, бих казала това всеки тази вечер, като се легне и дори да е партньора да е до тебе, или няма значение с някой ли си или не си, отдели си време за себе си. Нали, и физически да има човек, просто се концентрира върху себе си, затвори очи, сложи си ръката на сърцето и влезна вътре в себе си. И си спомни, представи си твоето малко вътрешно детенце, такова каквото спомни си ти как си била, как си изглеждала на 5, на 6, на 7, до толкова доколкото можеш да си спомняш назад във времето. Спомни си как си изглеждала, как си се чувствала. Поеми дълбоко въздух и си му кажи, скъпо мое детенце, мое вътрешно дете, аз те виждам, аз те приемам и ти благодаря, че си част от мен. Благодаря,
че си тук и че ме правиш щастливо. За мене твоето щастие е най-важно, защото когато ти си щастливо, тогава аз съм щастливо. Но аз съм голяма и ти си малко. Аз мога да ти дам всичко, от което имаш нужда. Моля те, кажи ми, от какво имаш нужда? Ако имаш нужда от прегръдка, ще ти дам прегръдка. Ако имаш нужда от любов, ще ти дам любов. Ако имаш нужда от подкрепа, ще те подкрепя. Ако имаш нужда от близалка, ще ти купя близалка. А може би колело? Задайте въпрос на детето в тебе. Какво има нужда в момента най-много? И се заслушайте. И първият отговор, който чуете, това е гласа на вашето вътрешно дете. И какъвто и да е отговора, може да е нещо много, много забавно. Може да иска да отиде на кино, да отиде на пикник. Няма значение. Направете го в следващите дни. Това, което чуете от вашето вътрешно дете. Изпълнете му желанието. И така ще засилите връзката с него. И тази сесия може да се прави всяка вечер, да се питате какво иска вашето дете. И ще засилите вашата връзка и ще си давате всичко, което той иска. Всичко, от което има нужда. И в един момент ще се напълните, ще бъдете цялостни и няма да имате нужда да търсите отвънка валидация, мнение, оценка, защото вие вече ще сте се дали всичко на себе си. Опитайте и пишете в коментарите, Светлето ще ми сподели. Добре, чудесно. Аз съм готова с участниците в томболата. Хайде сега. Виждате ли добре екранчето? Вижда се. Така. Виждате ли се добре? Борянка, вижда ли се добре? Да, аз виждам. Да, има 5 участнички. Ами, хайде, тръгваме. Жени. Жени, честито, честито, Жени. Така, Жени е първата, която получава подарък. Жени, ще се свържа с тебе, за да ти кажа какво получаваш. Така. И Благодаря. следващата, още един път, има и Жени Аврамова, да. Още една поощрителна награда има. Я да видим кой ще я спечели. Елизабет. Браво, честито, честито и на Жени, честито и на Елизабет. Да, любими, ще се свържа с вас, ще се свържа, за да ви кажа какво ще може да си изберете. Имам няколко неща. Така, любими, това също, което искам да ви кажа. Ако тази тема тази вечер ви е харесала, ако вие сте жена, която иска да излекува тези травми, тези женски рани, ако сте жена, която иска да живее в получаване, любов и мекота, да спрете да привличате трудни партньори, токсични връзки, постоянно да давате, постоянно да сте силната и да се изтощавате, искате да преминете към спокойствие, сигурност, вътрешно удовлетворение, чувството, че просто вие сте достатъчна и че заслужавате. Аз съм създала една 6-месечна програма по мой авторски метод FemPower. В тази 6-месечна програма тази вечер имам само останали 3 места. И ще ви оставя в момента един линк за записване. Ще ви оставя един линк за записване. Може да видите формата. Тези от вас, които искат да променят веднъж за винаги и да излекуват тези стари рани. Тези от вас, които искат да преминат от несигурност към сигурност. От вътрешно удовлетворение към удовлетворение. Ще ви дам тези 6 месеца детайлна карта как всяка една травма се лекува и как работим. Групата от 10 човека, малка и бутикова, жени от цял свят, които преминават през едно и също нещо и ще отработим това заедно. Оставям ви формата за записване, попълнете я, ще ви оставя още няколко минутки. Попълнете я и аз лично ще се свържа с всяка една от вас, за да си поговорим, да ви дам повече информация и да решим това веднъж за винаги. Защото когато една жена излекува нещата, които я дърпат назад, когато премахнем тези камъни, които ни държат надолу, ние може да полетим нагоре към звездите.
Ето, Надята казва, благодаря ви, момичета, отговорихте на въпросите ми преди да ги задам. Супер тандем сте. Благодаря ти, Наде, Благодаря. благодаря ти. Наде, запиши се, попълни формата, ще се радвам да се чуя и с тебе. В момента тази програма съм я пуснала с 75% отстъпка, но сега няма да влизам в детайли, нали? Искам да се чуя все пак с всяка една от вас и да знам какво точно иска да постигне и за какъв срок. Много ви благодаря, че бяхте с нас. Благодаря ти страшно много и на тебе, Борянка, че И така се аз съгласи да благодаря. бъдеш моя гост. Мисля, че събудихме много въпроси с днескашната тема, защото толкова истина, изречена, със сигурност сме повлияли на някой по много добър начин и дано да вземат най-добрите решения Убедена за съм, себе убедена си. съм, защото виждам, че всичките дами останаха до край. Благодаря ви, момичета. Благодаря ти, Дани. Благодаря ти, Жени. Благодаря ти, Лина. Благодаря ти, Калинка. Елизабет, за мен беше чест. Наде, Галина Панайотова с прекрасната цигулка на тази профилна снимка. Хюс, радвам се, че си тук и ти тази вечер. Благодаря ти, Роси. Много благодаря на всички от вас. Прегръщаме ви и оставям формата за записване. Целувки от мен и до скоро! Хубава вечер! Благодаря. Чао!